Айде, момченце, стига ми самота. Айде, стига с тия кадри, идвай. Ей ги тук къде са. Айде, давай, че ги изтървахме. Давай, идвай след мен. Внимателно. Да не ги шашнем сам. Добър ден. Добър ден. Полячка, Добър ден. Ива има това. Ще внимавам. От гледам, че пантоликовете ти са кропи. Няма нищо. Да те не прижули по Как я карате вие? Чемна от скамейка на скамейка. Бива. Или я притискаме и това. Хубаво слушат бабите, предполагам. Ти ако не слушаха, щяха да са до нас. Ами, нещо друго искам да ви питам. Как вървят ли доматите? Доматите да вървят. Не, изобщо не вървят домати. Добре, ами краставиците барем виреят ли? И те не. И те не, майци, не. Поне тиквите нарастат ли? Не. Добре, ами може би ги сеете неправилно. То ако сеем синта, може и да вървят, ама кой ти се?